ceux de la rue, les vrais, les vrais. Mon frère, frère. Колко не е. Някой вижда ли около себе си малката Дария или нейния баща? Дария, тук ли си, Дария? Тръгна ли си? И баща ли си тръгна? А кой я познава по-лично? Кой познава малката Дария по-лично? Няма кой да я познава. Скоро от всички ще я познава. Ти познаваш ли? Тренирате заедно. Искам да предадеш тази шапка на нейния баща, защото само един баща може да бъде толкова уважаван от един дом, баща, който може да даде толкова на детето си. И свикайте за Дария, това е момиче, което е следващия шампион. Видиме кой е последния полуфиналист на 3, 2, 1!